Сега ще ви покажа как с криптиращата система, с криптирани чипове, може да отваряте вратата. Прокарвате чипа и вратата се отваря. Прокарвате друг чип с криптиран и вратата се отваря. Сега ще ви покажа как криптираните чипове не могат да се четат от записващи устройства и да се копират на други чипове. Опитваме да прочетем криптирания чип, но не се получава. Опитваме да прочетем другия криптиран чип, но не се получава. Сега ще ви покажа как с четящо устройство, обикновен чип, може да копирате. Ето го, обикновеният чип се копира. Но с криптираните чипове няма как да копирате на други чипове и по този начин няма как нежелан гост да ви влезе в дома или в офиса или в вилата.